18 часа и 48 минути. Доволен от факта, че Розмари застана зад неговата версия за чершафната афера, вече няма и помен от жалния Ричард. Любовникът от Мадан отново е в отлична форма и буквално зад гърба на Рози с широка усмивка отново повдига темата за креватните си походи. Последни мигове в живота. Да, много съм оставил поколение. Е, от тия три пъти се едно да е посял. Ох, ден, дей. Стига толкова, може. Държи. Това може ли го кажа на Рози, последното, което каза или не? Не. Не знаеш какво ще стане. Нещо, може и да се усмихне. Това е черна магия, да. Много ще е смешно, ако ми разреши да го преразкажа с мои думи. Сърцето ме боли, но съм остава поколение. Научи се. Научи се да си носиш това кръста. Отговорността за думите е твоя. Аз само мога да потвърда какво чух. Ако ме попитам. Това и камерите мога да потвърдят. Мога потвърди, горе-долу, целия формат. Това ми оправи настроението. Хубав човек.